Pfefferlich, ne? Deci mi-a plăcut gust. Искам да ти пожела честито рожден ден, много пари, коли, жени, всичко много и от ето това. Така. Ами да си жив и здрав, много успехи в спорта, в слага, в всичко. Това видео е за теб и много ти хареса. Squash it, it's my woo! On the water squat, squat. Your dirty moment cap, squat, squat, squat. All can ninjas go ramble, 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 ramble. It's my woo! On the water squat. То държи задна везна. Спи! Спи си возът го. И дай ми господа Томислав така спи. Томислав е задна везна! Дишиш ли? Ох, чакай. Как ме гърба? Нищо ти няма. Оля, кога с вами са моите, чакай? Не знам. Оле, това мириш на мангал на черна вода. Абе, я изчезвай, аз с ним, бе. Изчезвай! Виж го! Постоянно трябва да свърши шахта. Виж го, мъчо! Да, бе, успяхте го сега. Много един човек. Това война ли фърчете? Да. Върху себър фърчахте има една. Хай, давай, давай. Сторор! Оле, тук има камо сутра. Ей, куйвар! Ей, куйвар!